Така, след като видяхме вода от сървета, да продължим нататък. Зони. Така. Йерархия на зоните. Както ви казах, всичко започва от точката, което е основата на дървото ни. И от тази нататък, както разбрахте, имаме Global TLD сървъри, които поемат следващото нещо, което наричаме Top Level Domain. Всичко, което е след първата точка, т.е. от дясно наляво след първата точка, ние наричаме Top Level Domain. Що е Top Level Domain? Защото като гледате на дървото, след точката ни това е първото нещо. Затова се нарича Top Level Domain. След това вече имате реално вашия домейн и всичко под този домейн и тази нататък наричаме Subdomain или на цяло хост. Subdomain е когато вземете l.google.com, l е subdomain на google.com. А хост може да кажем, че е l.google.com. Това цялото нещо може да е хост. Окей? Okay? Някои хора дефинират това цялото нещо l.google.com като домейн. Това не е домейн. Домейн е google.com и com също е домейн. Само, че com е TLD, top level domain, но този си е обикновения домейн, който си го купувате. И както ще разберете към края, някои хора могат да си го купят реално. Да го вземат от Google за известно време. За атаките си говорите. Така, това е идеята. В рута са описани всичките комове, net, org, така нататък. В кома, както разбрахте, регистрарите си сипват вътре name серверите, в случая name серверите за Google. И Google трябва да, на тези name сервери, които си е записал за .com, трябва да има authority в name servers. Всичките root сервери, всичките TLD сервери са ви authority в name сервери. Name серверите, които са за вашия домейн, също трябва да бъдат authority в name сервери. В някои случаи обаче, name серверите, които са за вашия домейн, могат да бъдат едновременно authority в name сервери и resolver кешове. Това беше така работеше интернета до преди 8 години, да кажем, 6-8 години. Навсякъде имаше колкото си искате Open Resolver. Що това е лошо, малко по-нататък. Така, в authoritative серверите записвате зоните. В случая зоната за google.com, lgoogle.com и така нататък. Това са и вашите authoritative сервери. Те дават информация с записите, които са вътре в себе си и нищо повече. Те знаят за абсолютно нищо друго. Да. Може да го обясните, но не разбрах. L откъде е точно? В случая Google са се решили, че L ще ползва. Не значи нещо. Не, нищо не значи. Може да напиша там и пеш в google.com, няма никакво значение. В случая просто взел съм неща, които са истински, нали, реално от интернет, като използвате хост командата или някой друг, който с някой DNS tool, ще видите, че точно това ще ви върна. Затова съм ви променил специално тези слайдове. Другото важно нещо е, че един authoritative name server може да ви пренасочи към друг authoritative name server. Примерно, първият authoritative name server ще ви бъде за google.com, обаче той като го питате за google.com може да ви пренасочи към други authoritative name server, които отговарят само за L зоната. Окей? Okay? И съответно по този начин правите и делегацията на раздаването на приоритетите, на разделянето на зоните надолу. Но тук някакви въпроси? По принцип си е прост протокол, няма някакви сложни неща в него. Така, първо казахме, че работи по UDP, основно работи по UDP. Обаче, тъй като има някакви неща, които може да правите, като например да трансферирате цяла зона, т.е. всичките записи в една зона, в която зона може да имате хиляди. Примерно аз имам няколко зони, в които има над 10 000 записа. Имам домейн с 10 000 записа. Трябва ми, имам се. И ако трябва да прехвърлим това цялото нещо по UDP, е малко проблемно от гледна точка на това, че UDP е малко unreliable, нямаме потвърждение, трябва да имплементираме в DNS сървъра, тогава функция, дали си получил нещо, дали си го получил цялото, всички тия неща. И затова DNS протокол дефинира, че за всичко, което не фитва в един UDP пакет, трябва да се премине да апгрейднем connection от TCP, от UDP на TCP и през TCP-то да прехвърлим цялата информация. Разбирате ли за кого говоря? Тоест UDP един пакет? UDP един пакет, разбираме, че на нас пакета ни е UDP request за трансфер и ние ако знаем, че на резултата ще бъде повече от един, който при трансфера винаги е така, директно ще направим TCP connection.
имаме други резултати, при които примерно техиксте запис. Техиксте запис е малко странен, защото дефинира големина на техиксте, на текста, който може да върне. Само че трябва да знаете, че DNS протокол пък дефинира 512 байта максимум на пакета. Съответно, не трябва да сметнем колко това ще бъде TXT запис. Мислих си да го проверя, но не ми остана време днес да ви проверя да го сметна колко точно е това. Съответно, под 53 е well-known порта за DNS. Използваме UDP и TCP и двата порта на двата протокола. В една заявка винаги имаме Query ID. Това Query ID е ID, което вие като клиент питате, като например Stub Resolver ви пита вашия Resolving Cache или Resolving Cache пита някой от Authority в сървър. Това е Query ID, не се генерира от този Stub Resolver или от този Resolver Cache в сървър. След това имате Query Record, питате не, там за там записвате за какво питате, в случая примерно питане за на Gmail, там ще пише gmail.com. След това имате opcode, което е каква операция реално искате да постигнете, адрес, припомням си ли тези неща и ги забравям въобще. Добре, и трънк в момента не се сещам какво бяха. След това имате ресурс адрес е RD беше ресурс. Не е destination тук, не го помня. И имате resource code накрая, това са неща, които много ще видим от самия пакет на DNS протокола. Съответно, какво получавате, какъв ви изглежда въпроса, query name, www.google.com, query type, какво искаме да вземем, в случая искаме да вземем различни неща може да сложим, искаме да вземем адреса, може да вземем PTR. PTR за hostname не може да вземете, защото то е невалидно. Pointer-а беше от IP адрес към host, съответно то е невалидно, когато на request-а ви е за IP, за hostname. NSA-къд и AXFR е active transfer на информацията на зоната и всички рекърди за www.google.com. От всички, не разбирайте всичко, което има в зоната, а всичко, което е дефинирано за www.google.com, защото може да имате за www.google.com адрес, MHX, NS, сървър и TXT записи. Всичките са различни записи за едно и също нещо. www.google.com. И ако му кажете, искам any, би трябвало DNS сървъра да ви върне всички тези на куп. Окей? Okay? Query class би трябвало да ви е in, има още три типа, но интернет е нещо, което се ползва. Другите три реално са били използвани в началото, докато се развива DNS протокол. Така, отговора ви обикновено, да? AA означава, че този name server, който отговаря... Authority Fanser, да. Да, а trunk е това, което май го връща, като ти е по-голям. Като ти е по-голям, съответно да гледнеш към TCP. Да. Прав си? Мерси? Google. И аз ви го четах по-рано, но ги забравих. Така, отговор. Казвам ви, ко олнера на вашия рекърд, олнера на резултата, който се връща, типа на резултата, класа отново е in. И имате TTL. TTL тук е доста важен, защото казва след колко време този рекърд, който вие сте получили, трябва да експайрне и вие да направите отново проверка към Authority Name сервера, който ви го е дал това нещо. И имате Resource Data. Resource Data е вече резултата. Тоест, ако вие сте питали за google.com, както беше и тук е така, Resource Data ще бъде IP адреса на google.com. В случая, ако вие сте задали обаче Query Type адрес. Не е така. Ако беше Query Type, примерно NS или MX, ще ви бъде Hostname, който е за DNS-а. Не е така. Това ще ви е в Resource Data. От гледна точка на отговора трябва да имате предвид, че Authority в Name серверите могат да ви дадат малко повече информация, когато решат, че това е важно. Примерно, точно тук, вие го питате за едно нещо, като например, вие го питате, дай ми IP адреса на www.lanage.com, което видяхме, че е CNAME за lanage.com, и от този name сервер може да бъде малко по-умен и вместо да ви връща само www.lanage.com е CNAME на lanage.com, да ви върне
И LANage.com се намира на този IP адрес, защото аз отговарям за тая зона. Знам тия неща, но и няма нужда да питам друг name server, от този name server да казва, аз ги знам тия две неща и ще ги върна директно. Обаче, ако си представим на другия казус с GitHub, където вие си правите git.example.com, където git.example.com е CNAME към github.com, то тогава вашия DNS сервер е authoritative за git.example.com, не така. И когато вие го питате, дай ми IP адреса за git.example.com, той може да ви върне единствено CNAME записа, че git.example.com сочи към GitHub, но не може да ви върне IP адреса на github.com, защото той не е authoritative за това нещо. Разбирате? Това е, това сме визирали като, не си ме питал, аз ще кажа. Така, клиентът би следвал да игнорира, под клиент разбирате примерно Resolving Cache сервера, би следвал да игнорира отговори, които са му дошли от сървъри, които не са authoritative за тази зона. Тоест, тук е така, представете си, че google.com, вие питате .com сървъра за DNS-те на google.com, обаче той върне ns1google.com и ns2google.com. А вие, след като питате ns1 и ns2 за информация, поред някаква причина получавате отговор от ns4google.com, който не е описан, ето и тук е така. И тъй като той не е описан и тук е така, той не е authoritative name server. Защо не е authoritative? Защото тук никой не ви е казал, че този NS4 трябва да има зоната. Как се е случило NS4 да има зоната? Google са направили нещо, предават реквеста ви към някакъв друг сервер и вие затова получавате отговор от него. Обаче той не е authoritative. Това се случва обикновено, когато имате misconfigured DNS и обикновено това нещо се наричат липса на Google записа и тук е така. Всички тия NS рекорди в Global Tier Edit-ата се наричат Google записи. Така. И съответно клиентите ви би трябвало да игнорират абсолютно всички записи, които идват от сервери, които не са записани в годните зони. Така, по принцип една DNS заявка има header, има question, има answer, има authority, има additional информация. Цялото това нещо трябва, това е и question и answer в един и същ формат. Това цялото нещо трябва да бъде 512 байта най-много. В хедъра, както виждате, имаме доста информация, query ресурс, query record, това ви е дали правите query или връщате информацията, opcode за операцията, адрес authority, truncate, ресурс data или не ресурс data. Добре, или ресурс отговор. Значи това тук е да бягам. Имаме някакви result байтове, битове и след това имаме ресурс код. След това имаме query каунта за дейтата, която ми се връща, т.е. колко записа връщам. Защото, както ви казах, authoritative name сервера може да ви върне повече от един запис наведнъж, не е така. Съответно казваме колко ни е answer, не, грешка, това е за query, не, за колко query-та питаме едновременно, защото не им казах, че може да питаме за A record, за NS record, за MX record наведнъж. Съответно колко питаме, колко получаваме, колко name server получаваме за съответния запис, който получаваме и не помня, account. Query name ви е реално ресурса, който питате, query type, както видяхме, ANS, така нататък, query class, int. Не, това е. Спокойно няма ви питам на контролното за тия неща, хедъри и така нататък. Щом аз не ги знам, вие няма нужда да ги знаете. Обещано, да. Така. За сметка на това ще ви питам за всичко останало, така че не се безпокоя. Така, клиентите, всеки един от вашите клиенти трябва да има как не стъп резолвър, имплементира се в библиотеката. Най-често това нещо на Linux-ите и Unix-ите ви е едно сървърче, което се нарича NSCD, Name Service Caching Daemon, което имате на всички Unix и Mac-ове, Linux и така нататък. Използва се точно за да си кеширате резултата от вашите резолвъри, изобщо да направите нетворк трафик към тях, даже да не ги питате.
резолвинг кеша се е на вашето ISP, като то във всички Unix-и се записва в ITOA файл etc.resolve.com и там се записва обикновено от вашия DHCP клиент, от вашия PPP клиент, за зависимост какво използвате, или ако ZeroConf по някакъв начин ви оферира DNS сервер. Следващото нещо, много важно, което трябва да дефинираме, е точката. Сега кофти, значи ще му направим така. Точката. Земито е. Така се вижда малко по-добре, не така? Сега, проблемът е следния. www.cnn.com. Това е цялата зона. www.cnn.com. Ако случайно изпуснем тая точка накрая и това нещо поради някаква причина се намира в зон файла ви за ringlet.net, когато ви резолвате, реално ще резолвате www.cnn.com.ringlet.net. Защо? Защото да кажем, че вие пишете CNAME, примерно gitexample.com, трябва да сочи към www.cnn.com. Не така. Трябва да сочи на там. Изтървате точката на края на cnn.com, това се намира в зоната ви на example.com. Реално, тук още вие сте написали, че git.example.com трябва да сочи към www.cnn.com.example.com. Точката е за това нещо, за да дефинирате кое е края на вашия запис. Иначе, ако не е край, т.е. ако го оставите без точка на края, всичките DNS сървъри, за които аз съм чувал, имплементират зон записа като partial, съответно ви се копира, ви се донажда отзаде информацията за вашата зона. Някакви... Тоест, то приема, че това е в нашата зона. Да, приема, че е в вашата зона, ако не сложите точката. Съответно, винаги слагате точката, освен ако не имате предвид, че това нещо искате да бъде в вашата зона. Не, може, не, ако искаш Git и GitHub да сочат към едно и също нещо, правиш A-рекът на Git example.com и правиш CNAME за GitHub, CNAME, Git. Само това нещо. И автоматично това нещо е Git example.com. И готово. Така. Продължаваме нататък. Резолвинг кеша. Резолвинг кеша винаги тръгва от root серверите и от root серверите намира TLD, name серверите, които са отговорни за вашето TLD. В случая, примерно за BG ще търси българските сервери, за US ще търси американските сервери, за Core UK ще търси първо UK серверите, после Core серверите на UK. И така. След това запомня крайния резултат, който получава и след като го запомни, го изпраща и на клиента си. Резолвинг кешовете би трябвало винаги да спазват time to live. Искам да кажа, че в интернет има толкова много счупени резолвинг кешове, че time to live е много имагинерна частица. Тоест, ако вие си сложите time to live от един ден, това не означава, че след един ден може да смените на рекорда на нещо друго и да знаете, че всички в интернет знаят за новата промяна. Просто ще се надявате, ще стискате палци и така нататък. В България имаме един много така известен доставчик Dixis, които така се настроят сървърите, че минимум една седмица да помнят за дадена зона. Така че всеки път, когато вие направите нещо, ако искате клиенти на Dixis да го отворят след това, трябва да изчакате минимум една седмица преди да го промените, защото, разбираш ли, клиентите на Dixis никога няма да го отворят, защото винаги ще ходят на старото нещо. Ами просто за да се намалят DNS трафика. Защо? Ами... Мисля, че трябва да запознаеш човека, който го е решил това нещо преди години и да разбереш от него, защото аз не разбрах. Не. Технически довод няма за мен. Не, там от никога не е имало, но няма значение. Така, TTL е много важно нещо сега. Лошо сетъп на TTL може да ви доведе до аутиджа, който се случи в началото на нашия курс, когато започнахме. Дин DNS бяха фулдани от 1,7 терабита информация. И всичкото това нещо, Дин DNS е Dynamic DNS провайдер, един от най-големите в света, да ни купиха ги Oracle миналата седмица. Обаче, какво се получава? Всичките им клиенти са сетнали много нисък TTL, съответно, вместо резолвен кешовете всичките да отговарят за тия неща, и атаката каква беше? Супер много веб камерки се правят реквести DNS, реквести към Дин DNS, и те са толкова много, че този трафик няма как да се хендълне от мрежата. Не от девайсите отзад. Мрежата не може да хендълне толкова много трафик. Разбирате? И като се случи такова нещо, всичкият този трафик, вместо да отива локали на резолвинг кеша в ISP-то, от веб камерата, не ще отива на резолвинг кеша на ISP-то.
Обаче вместо да отида там, тъй като на Resolving Cache знае, че това му е примерно 10 секунди TTL-а, и след 10 секунди Resolving Cache пита след това отново. Пита пак постоянно. Не? И сега представете колко много веб камерки и DNS Resolving Cache-ове са се използвали в тази атака, за да се случи да стане това 1.7. 1.2 или 1.7, сега може би малко прекалих с 1.7, но мисля, че може би 1.2 е по-правилната цифра. Значи така ги бутнаха, че PayPal, Amazon, GitHub, Netflix, много големи, даже Facebook бяха афектирани от този проблем. Да, основно проблема беше в какво се води там? Калифорния, какво е? East Coast ли се води? West Coast. Значи West Coast бяха много прецакани там. Основно, защото най-много камери явно имало в тази посока. Иначе в Европа почти не сме го усетили този проблем, обаче в щатите реално Амазон нямаше, разбирате. И това е защото DNS е къде е? Там, да. И то проблема не беше точно, че Амазон ги няма, но някакъв техен сърб се изгоня. Съответно, грешно сетъп на TTL е голям, мейджор проблем. Защото точно това нещо може да бъде атакувано. Тоест, ако TTL ви е много малък, много хора ще правят реквести към вас. И ако вие си мислите, че вашия сървър може да ги хендълне, замислете се колко ви е голяма мрежата. Тоест, ако имате 1 гигабит, не е кой знае колко. Ако имате 10 гигабита, да кажем, може би е малко по-смислено, но ако имате винаги под 100 гигабита, най-вероятно много лесно може да паднете от интернет. Съответно, ако можете да направите така, че DNS-ът на отговора да бъде кеширан някъде по-близо до клиентите и това да не стигне до вас, муцка. Не, така би трябвало да работят нещата. Много хора използват DNS за load balancing. Тоест, да може да кажете, един сайт има повече от един IP адрес, няма никакъв проблем, слагате 10 IP адреса, и клиентите стъп резолверите, като получат 10 IP адреса, те почват на раунд робин да въртят първия, втория, третия, четвъртия, петия, обратно на първия, втория, третия, четвъртия. Раунд робин е точно едно след друго. Това е този механизъм. Обаче, освен за това нещо, казват, ами аз искам да мога да ти апдейтна все пак рекорда, съответно слагат малък TTL и оттам идва целият проблем. Всички тия проблеми с DNS на един DNS са описани в един много дълъг готин пост от преди няколко седмици. Може да потърсите един DNS, това е най-голямата DNS атака, един DNS атака. Ще го разберете, много бързо ще ви излезе в Google. Така, нормалното е един ден. Сега, ако искаш малко по-бързичко да се апдейтнеш нещата, нормално е да сложиш примерно 1 час тия. Което е пак доста намаля броя реквести, защото за 1 час не колко пъти ще реквестна тия. Пак има шанс, но е много по-малко да те натварят толкова. Имате два типа сървъри, които може да използвате за DNS. Имате такива, които са тръгват от root сървърите и не за resolver кешове. Те тръгват винаги от root сървърите и проверяват надолу. Имате друг тип, които са само форвардери, такива, които нямат добро connectivity, обаче имат по-добро connectivity някакви други към тях. Съответно, те само форвардват DNS реквестите към друг сървър, който ще направи за тях резолвинга и ще го върне назад. Готиното на това нещо е, че форвардерите се използват едновременно и за резолвинг кешове, но се използват и за authority в name сървър. Когато имате един много, приемете го като много бързо DNS прокси, което отговаря много добре, обаче се взима информацията от някакъв бекенд с по-бавен DNS сървър. Разбирате? Съответно, не, така също се имплементира forwarding и не, много готино, когато искате някаква зона, просто да не я хоствате при вас, не, някой друг да се апдейтва, пак forwarding зона, много добре. Много често се прави един много готин трик. Имате си зона за вашия домейн, държите си я на вашия name сървър, която е на същото място, където ви е по вебсайта. Съответно, като падне DNS сървъра, ви пада и сайта. Като атакуват сайта, пада и DNS. И двете неща са на едно място, така че зависимост на какви са ви ресурсите, може да решите да аутсорсните DNS-а поне на друга фирма или на друго място, така че да не ви се налага това нещо, като бъде атакувано едното, да не пада другото. Друг интересен казус е, че ние сме си направили нашата зона, много често ми се случва, малка web dev фирмичка, използва си техния си domain example.com, сложва си го на рутера в офиса, съответно техния си рутер знае за тяхната зона, обаче реално тази зона не се резолва през този рутер, а се резолва през някакъв DNS сервер, който е в data center, там където има сервера, и всичко 6. До момента, в който администратора забрави да подмени, примерно IP адреса на www записа,
в локал зоната на техния рутер, апдейтва само на сървъра горе. Всички, които са в офиса, не могат да отворят сайта сега, защото IP-то вече е сменено горе. Обаче на вашия сървър, защото зоната е много близо до вас, на вашия рутер, вие отваряте все още стара информация. Това също е грешен сетъп. DNS ви дава възможност за authority в name серверите специално да направите има master slave. Мисля, че го имаме нататък. Да, ето къде така имаме master slave по-надолу. Ще обясня. Та, authority в name серверите как работи DNS-а, имате един магически запис, който се казва Start of Authority, SOA. В него записваме информация за кое, коя е зоната, за която говорим. Един имейл на човек по принцип или поне някой, към който да изпратим информация, ако имаме проблеми с този домейн. И след това имаме няколко важни неща, като например имаме сериен номер на зоната. Тъй като серийният номер е число от 10 цифри, много често хората го използват, като слагат годината, месеца, деня, в който ние сме го направили и последните две цифри ги използват за промени. Значи ако вие имате зони като моите, дето се променят супер често, т.е. правя повече от 100 промени на един ден, това нещо всеки път, когато правите промяна на цялата зона, трябва да апдейтнете старта в authority записа. Защо го правите това нещо? Защото имате в старта в authority още няколко... не съм го записал. Добре. Имате още няколко тайм числа. Едното е resolving cache-а, След колко време трябва да ретрайне, ако не е успял да вземе отговор за вашата зона. Тоест, резолвим кеша, да вземем google.com. Трябва да резолвим google.com. Когато правим резолвим към com серверите, те ни дават NS серверите на Google, от NS серверите на Google, ние питаме за www.google.com, не така, и то ни дава един IP адрес. Обаче преди това ни дава и старта в authority на тая зона. Защо ни трябва това? Защото в старта в authority пише след колко време трябва да се провери всеки един запис, който имаме. И ако имаме примерно hangouts.google.com или календар.google.com, тези другите записи също, за всеки един от тях може да не пазим отделен TTL, а може да имаме един за цялата зона. Второто нещо е, ако за някой от тия направим request, след колко време трябва да ретрайнем отново, ако не сме получили отговор, това го контролираме ние, тези, които конфигурират authority в name server. Освен това, има и след колко време ще експайрне зоната, съответно за тия неща, всичките записи, които имаме, ако старта в authority казва, че всичко е експайрно, ние трябва да го изчистим и за всеки нов запис да питаме отново authority в name server. Старта в authority има sequence номер, с който ако ние проверим само старта в authority-то отгоре и преди да сме изтрили експайрване зоната след една минута, резолвър кеша какво прави, вижда, че експайрва зоната и отива пита google.com, само че не го пита за всеки един рекорд, който е взел, защото вече всичките клиенти може да се отворили по 15, 20, 100 хиляда субдомейна на google.com. Но и това ще бъдат 1000 реквеста. Вместо да правим 1000 реквеста, това, което прави резолвър кеша е само обръща се към google.com и го пита старта в authority ми дай, и гледал на старта в authority-то дали sequence номера се е променил. Ако sequence, не, serial номера, извинявам се, серийния номер дали се е променил. Ако серийния номер е с едно по-голям от предния, очевидно тези неща, които са ги кешнал сървъра, всичките вече са невалидни, защото не е ясно кое точно е променено. Не е така. Съответно, трябва да питаме отново за всеки един request и да си ги кешираме, така както сме направили първия път, както сме ги събрали. Обаче, ако serial номер е същия като преди това, това означава, че нищо не се е променило и ние просто апдейтваме в нашите записи при нас. TTL на тия отново се инкризва до, примерно, ако е бил 1 час, става отново 1 час. От 0 на 1 час. Разбирате? Затова старта в authority е най-важният на запис. В старта в authority имаме поне един name server, който, authority в name server, който е записан. И може би тук трябваше да го добавя това от една зона да го покажа, което аз мога да направя реално. Caching example, name to root, не, name to local. Така, ето как изглежда един запис в текстов файл, конфигурационен файл за зона на bind. В случая това е за localhost зоната, тук обикновено пише localhost, казвате in SOA, това е интернет SOA
стата в този запис. Това е тук, вие отидете в NameServer, след това тук записате имейла, което това се чете като root at localhost. И ако замените localhost тук навсякъде с example.com, ще бъде точно това, което визира. А защо имаме гостова в началото? Какво? Имаме гостова в началото. Това взима просто името от името на зоната. Така. Тоест това става names.local. Секунда. Сега е малко по-ясно. Това тук е все едно пише example.com. Да. Идеята е така да го записваме по-лесно. Само че тази тук е... Names... защо няма така готина... Добре, няма значение. Тази тук е за ревърс, защото имаме pointer запис. Така, съответно тук имаме един сериен номер, както виждате, тук пише 2011 година, 3 месец, 25. Не се пише така. Тук това число го правите едно за първ път, като си правите зоната. Слагате цифрата едно и почвате да увеличавате 2, 3, 4 и така нататък. И не се занимавате да пишете това дългото число с години, защото в момента, в който ви се случи да апдейтнете повече от 100 пъти на един ден, you are fucked. Изведнъж се оказа, че не е било на същата дата. Така, refresh time, през колко време резолвър кеша ще се опитва да се вързва към Authoritative Name сървъра. Може да бъде този от Authoritative Name сървър или някои от тези, които са описани отдолу в зоната. През колко време ще се вързва към него, за да го пита за SOA record, дали се апдейтна. След това имате retry, който е, ако имал failure, т.е. не е могъл да вземе да получи отговор за някой record, или за слагато, след колко време да ретрайне. След това expire timer, т.е. след колко време ще експайрне слага рекорда и съответно всички рекорди в тази зона, за тази зона, които сме кеширали. И минимум таймер да се чака между ретрай. За да вие по този начин контролирате резолвър кешовете, колко често да ви хитват вас. Разбирате? Това ми е секунди. В секунди е всичко. 8-6-400 на един ден. Това тук е serial number. Това 8-6-400 секунди е един ден. Затова съм сигурен. За другите неща... Това тъй като е local host, затова е така направена зоната. Ако вземем примерно host tsoa за siteground.com, получаваме, това не е serial number, тук имаме 60, 60, 360, 360. Значи имаме 60 секунди за refresh, 60 секунди за retry, 360 секунди за expire и 360 секунди за минимум между retry. А това са различни единици, expire и минимум са различни данни единици. Не бе, всичките са секунди. Горе в файла са 360 секунди, ама... Не, тук са истински секунди, просто така са го написали толкова много секунди. Ага. Не знам, защо са го написали толкова. Така. Така, следващото нещо, което имате, самите записи в една зона се връщат от Authoritative Name серверите, адресите на Authoritative Name серверите са, са дадени от TLD-тата, вашите Authoritative Name сервери може да делегират надолу за някои от вашите субдомейни други Authoritative Name сервери. Authoritative Name серверите винаги връщат само информацията, която има в вашите зони и важното нещо е, че може да направите SI, това ли трябва така да го правим добре, Master-Slave сервери и репликация. Master-Slave сервер, това е идеята ми, представете си, че имате един много бавен голям DNS сервер. Той ви е мастерът, вие там винаги апдейтвате, там ви е апито за апдейт на DNS-та и така нататък. Слейвовете ви на този мастер DNS сервер са ви Authoritative Name серверите, които вие давате на интернет. Те са бързички, те са кешнали тази зона. Всеки път, когато вие апдейтнете нещо на мастера, то отива на слейва. Как отива на слейва? Ми слейва през известно време рефрешва, взема е този рефреш тайм и на толкова време рефрешва информацията от мастера и проверява дали се е променил слоа рекорда. Ако се е променил слоа рекорда, изисква да си трансферне цялата зона отново. Съответно взима всичките неща и се апдейтва и своята зона, своя слоа рекорд и всички, които питат този Authoritative Name сервер, вече получават тази информация. Ясно? Много тарикатски и просто.
Split Horizon DNS серверите, това много често се прави в офисите. Представете си точно това, което ви разказах, когато искате един домейн да го виждате локали. Представете следната ситуация, вие сте веб фирма, която се занимава с веб разработка, имате си копия на сайтовете на клиентите локали при вас. Това, което правите е във вашата зона, на вашия рутер, слагате, имам примерно lineage.com като домейн и му казвате да сочи към 192.168.0.15, защото това ми е веб сервер. И когато го гледате това нещо от към, към вашата локал мрежа, вие виждате винаги за lineage.com 192.168.0.15. Обаче, ако отвънка от интернет някой пита същия този DNS сервер, тъй като вече той не идва от вашата локална мрежа, DNS сервера може да каже истинския IP адрес на lineage.com. Разбирате ли? А DNS се гледа откъде му идва реквеста и ти дефинираш не, за коя IP-та, коя зона искаш да покажеш. Ако не спуфа, ще ни каже нещо друго. Да. Само че трябва да имаш преди, че ако е хубаво конфигнато, ако са хубаво конфигнати вютата, реално той винаги ще отговори навътре към мрежата, а не навънка към мрежата. Няма да пише. Да, т.е. ще изпратиш пакета на някой навътре, което е атака. Не, атакуваш някой вътре без това да знае кой го атакува. Защото ти пращаш пакетите на DNS сервера, DNS сервера го атакува него. Да. Така, и някакви въпроси за протокола Дри? Да, да. Каква е разликата между authority servers и това трето адрес, authority servers, делегираните зони? Значи, authority серверите могат те да делегират на другите subzones. Примерно, git.example.com е subdomain на example.com, не така. И example.com, authority name серверите за example.com могат да кажат git.example.com, неговите authority name сервери не са моите, които са example.com, а са примерно ns1github.com и ns2github.com. Да, това е идеята, делегираш по този начин на други name сервери, други два name сервери да отговарят за git.example.com. Ако бяха това трето, какво ще това си не е записи малко, а трето? Това трето е адресите на... Те не е записи са това нещо. Това просто ги пише... Да. Отводите в name серверите са не записи, винаги. И адресите са за делегиране са също не записи, просто са от твоята зона надолу. Правиш някой друг name server, от този тип за subdomain от твоя домен. Той, тези два, примерно, като си им казва, че ns1 и ns2 github.com ще отговарят за git example.com, тези двата ns1 и ns2 на github не могат да отговарят за example.com, защото те не са описани по-нагоре в .com, не така? Аха, т.е. ns, това групото, което е, това е за същия левел на ниво, а другите са различни. Така, това са ни authority name серверите за example.com. Имаме тук е така, github.com. За него, неговите са authority name сервери са ns1github.com и ns2.github.com. Не е така. Правим си един запис в example.com, който се казва git example.com. За него обаче казваме, че authority name сервери са ns1github.com и ns2github.com. Съответно сега тези двата name сервера github.com, те могат да отговарят само за всичките звезда github.com, git.example.com. Тоест в тях е тук е така, може да имаме информация за redis.git.example.com. Може да имаме и за www.git.example.com. Но не може да имаме запис за www.example.com по простата причина, че никой няма да пита ns1 и ns2 github.com за example.com. Когато питаме за www.example.com, ние ще питаме тези ns1 и ns2 на example.com. Това е идеята за делегирането. Собственика на тази зона може да делегира на който и да е друг в интернет да му контролира DNS сервера. Зоната в случая или субзона. Защото той си ги описва тия неща. Ясно? Да. Добре. И да продължим нататък. Да продължим утре, добре.
Защото стигаме точно до атаките. Те са най-готиното нещо. Екстенднах на слайдовете с 4-5 слайда за атаки тази година. Айде от...